Тази сутрин на Разпети петък продължава подари великденска вечеря на пенсионер в нужда. Това е каузата, която обединява няколко хиляди души в социалните мрежи. Откъде тръгва идеята и кой стои зад всичко това, разказва Кристина Газиева. Прибирах се от работа и по път видях възрастен човек. Държеше завехнали цветя, които се надяваше да продаде за няколко стотинки. Хората минаваха покрай него, но се държаха така, сякаш там нямаше никого. Реших да му накупя яйца, прясно мляко, хляб. Оставих му и джобни парички, които той не искаше да приеме. А той ми даде много повече. Душевна топлина. Разказвам това не за да ви покажа колко съм добър, а за да се запитате, вие добри ли сте? Това е част от историята на Кирил, която провокира над 12 000 души да се обединят около една кауза – да подарят коледна вечеря на пенсионер в нужда. Кампанията жена огромен успех и Кирил решава да я продължи и по Великден. Всеки един да направи добро от себе си, да се промени начина на мисленето, да започнем да забелязваме хората, които живеят в нещета около нас и заедно да изградим едно по-добро бъдеще. За втори път в кампанията се включва и Борислав. Дори това, което правим само на празник, е малко сравнено с това, което трябва да правят всички хора. Виждате, всичко е препълнено с лоши новини, лоши събития. Нека поне на празника да се почувстваме по-добри и ние, и всички около нас. И двамата призовават да се купи най-необходимото за един пенсионер. Кирил подчертава, че в инициативата не се събират финансови средства. Всеки сам прави своето добро. Мислиме да закупим плодове, козунак, яйца, мляко, продукти от първа необходимост за великденските празници, които да могат да бъдат посещати приятно и, разбира се, месо. Чао, чао! Тази година инициаторите на кампанията са решили да зарадват 90-годишния дядо Тодор. Добър ден! Добър ден! Заповядайте, какво ще обичате? На гости да видим. По случай Великден. Не, благодаря. Добре сте дошли, заповядайте. Благодаря. Накупили са ми много работи, просто ме развълнуваха. Вие нямате си представа, не мога да го почувствате това нещо. Но това е изключително. Вижте сега, аз ще се разплача даже. Много ви моля, много работи. О, Защо се разчувствахте? вече не ми става. Завъртах лентата назад. Дядо Тодор има над 60 години трудов стаж, като професор по геология. Участвала и във Втората световна война. Бил е офицер и лейтенант. Днес целият му живот се събира в една турбичка, пълна с грамоти и десетки ордени за храброст. През време на войната другарите офицери избегаха. Аз 19 годишен бех командир на рота. Ето, вижте. Служил сте на държавата. Служил съм. Сега тя помага ли ви? Напротив, държавата ходих като специалист в Мароко. Проучвах обекти, отчел съм се всичко и когато трябваше да ми зачитат труда, изпратиха, да го кажа ли това, не знам, от партийния дом човек ми направи комоциум и не ми платиха заплатата тук. Обиден ли сте на държавата? Не съм обиден, как ще съм обиден? Аз, ако тази държава все пак, аз съм и служил коректно. Днес офицерът, лейтенантът и професорът Тодор Андонов е пенсионер, който се радва на минутка внимание. Това няма нищо по-хубаво да му дадеш топлинка на някой човек и особено да има и духовното, уважението. Не толкова, пак повтарям, не е само продуктите. Но дядо Тодор не се оплаква. Споделя, че въпреки ниската пенсия, успява всеки месец да задели пари за книга. Аз съм щастлив, че успях да зарадам човек като него, който е заслужил много, много повече. Възрастните хора са около нас. Ние трябва да им помагаме. Държавата няма да го направи. Сами виждаме колко много са дали те за нея. Всичко, което ние имаме в момента, е изградено от тях. Всичко, което ние ползваме, ходим, живеем, е изградено от тях. Ние трябва да ги уважаваме, да им помагаме. Точно така. А пък аз разчитам на вас. За тази сутрин Кристина Газиева, BTV.